Така, да гледате и двамата карти по една от тесте. Откъде ти искаме? Да, откъде ти искате. Сега гледайте ги, погледнете си ги на двамата карти. Да си ги покажа. Взаимно. Добре. И сега ги върнете кой откъдето ги е взел. Добре, най-отгоре. Значи ще се наложи да мешате, защото иначе ще ви разбера много лесно къде са. Мешайте. Моля да включите картите. Ще има някак 30 колеса. Да, точно. Той има Чикаго. Чикаго да сте? И ще хубаво разгледай картите, може да ви се... Не се гледат Не карти. ги гледай. Добре, няма да ги гледам. И не се отделят карти. Колкото са, както искате ги мешите. Добре, готово, айде дайте. Чакай, хубаво Хубаво да ги смисля. Да. Добре, това теста беше твоето. Да. Да видим сега. Твоето е... Жокер. Не, този Жокер. Друг Жокер. Ела е Жокер все пак. Да, Жокер. Явно не съм видяла кой е Жокер. Добре, тогава да видя. Тук... Не. Нещо не стане този начин. И как се разбира? Тази ли е? Да. Малко съм ги объркала. И как се прави това момент? После ще разкрия един фокус по желание. Не стана от първия път явно. Той не го тренира достатъчно. Аплодисменти, моля публиката за спахте. О, друг фокус. Чаша. Направо на... Така, има чаша. Но трябва да е закрито отзади. Чашата не е прозрачна, затова ще ползвам това за покриване. Слагам монета, слагам чаша, покривам и сега ще накарам монетата да изчезне. За да ли направи така? Може би. И се... Няма за да я набориш. Още тук, тогава ще пробвам нещо друго. Дясната ръка, какво можеш? Такива? Дясната ръка. Въже, но то е чак за последния фокус. Така... Сега... Вие двете елак да изберете кое. Тоест ти, не двете. Не ти. Чакай, сте това. Да. И аз съм мен. Да. Двете ще избирам. Не сте двете. Да, двете. Извинявай. Не стана много. Ето, избирайте си всеки по една. Опалянка. Опаленка я. Това е фокус ли? Може би. Мискантите изчезнат от ръцете. Не, трябваше. Така, ето ти си избери една и ти си избериш после. Да ти кажа ли на хората? Ако искаш. И на камерата. Добре, покажи ни. То не че има. Чакай, ето. Има. Тук, камера. Перата. Камера. Не си по-бързо. И други хора. Добре. Покажи на мене. Чакай, ще... Той е видял. Не съм я видяла. Добре. Сега ти си избери една. Това не трябва да се вземе. Да. Добре, вземете я. Ама така мога просто да погледнете стето и да разбера коя е, ако си я вземете. Взимайте се пак. Да се взема.
Трябва да усетия порядък. Така. Да. Той е ясно. Май липсват 2 купи. Дама купа? Да. А другата купа е 4. Благодаря. Вече мислите. Той че ти мисли? Един момент ще трябва да напълня чашата с вода и сега се връщам.